Здравейте! Когато става въпрос за мултифункционален уред, един такъв е Kettler Nova M. Крос-тренажорът съчетава движения от спортове, като каране на ски, бягане и други. Тренирайки както долна, така и горна част на тялото, този уред ще ви позволи да изгорите максимално количество калории за най-малко време. За регулацията на пулса е вградена аларма при надвишаване на неговите граници. Уредът е подходящ за сваляне и поддържане на телесната маса и е с терапевтичен ефект по гръбначните мускули. Препоръчва се и за рехабилитационна цел, понеже е с по-малък риск от натоварване в ставите. Чуде се дали ще го пробвате?